Избори за президент се провеждат във виртуалната държава България. Оказва се, че в интернет републиката кипи бурен политически живот, различен от този в реалността. Какво представляват виртуалните държави и къде е България на световната политическа сцена в интернет, вижте в репортажа Насия Методиева. Виртуалната държава много прилича на реалната, само че всичко се случва пред компютъра. Веднъж месечно виртуалните граждани избират президент, народно събрание и лидери на политическите партии. Населението на компютърната България наброява 8000 души. Всеки играч е гражданин. Той има гражданство, което може да сменя. Може да воюва, може да работи, всъщност то му е гарантирано като право. Може да бъде собственик на фирма, може да спекулира на валутния пазар. В деня на изборите за президент на виртуална България се срещнахме с един от кандидатите. Кои са идеите, които вие отстоявате в виртуална България като кандидат-президент? Предимно обединение, защото в някакъв случай сме изключително разединени. Оказва се, че във виртуална България има и корупция, и икономическа криза, а политическата карта на света няма нищо общо с реалната. Малко като от времето на студената война. Има два основни лагера, два съюза. Единия се казва Еден, другия Феникс. Предишния месец наистина имаше сблъсъци на военна основа между двата алианса, които доведоха и двата алианса до пълен финансов разгром. Във виртуалния свят няма Европейски съюз. Вместо това, повечето страни в Европа са се хванали за гушите и водят ожесточени битки. Слава Богу обаче, войните се случват само пред компютъра.